Здравейте, земеделци! Бих искал да ви разкажа за нещо, което може да ви е от полза – субсидиите за плодове по схемата за обвързано с производството подпомагане. Какво е това? Това е годишно плащане, което се отнася за производители на определени плодове при определени условия. Тази подкрепа помага за по-добра конкурентоспособност и по-стабилни доходи. Кой може да кандидатства? Всеки регистриран производител на следните култури в България. Подпомаганите култури са ягоди и малини, ябълки и круши, каисии, праскови, нектарини, череши, вишни, сливи и десертно грозде. Какви са условията? Първо трябва да имате минимум 5 декара плодове. Това може да е комбинация от различни видове плодове. Второ, вашите растения трябва да са в плододаваща фаза, потвърдено от агроном. Има и минимални изисквания за добиви и продажби за всяка култура. Например, за ябълките 1192 кг на декар, за праскови и нектарини 750 кг на декар, за малини 330 кг, за череши 470 кг, за сливи 625, за ягоди 498 кг, за каисии 497, за десертно грозде 450. Добивът ви трябва да е продаден с фактура, касова бележка или протокол за продажба. Също така трябва да спазвате агротехнически практики. Каква е финансовата помощ? Има индикативна ставка. Подпомагането зависи от размера на стопанството. За първите 300 декара 93,88 евро на декар или около 183 лева и 60 стотинки. За декарите след 301 62 евро и 59 цента на декар или около 122 лева и 40 стотинки. Как да участвате? Подавате заявление с документи за вашите площи и производство, предоставяте удостоверение от агроном, че растенията ви са в плододаваща фаза и накрая декларирате реализирания добив. Това е. За подаването на заявление, за удостоверението от агронома и за декларирането на продажбите има 3 различни срока за проследяване. Благодаря ви, че гледахте и успешна работа!